Днес в апартаментът ще говорим за това как да задържим любовта през годините. Добре знаем какво свързва любовта и влюбените, когато са на по 20 години. Но какво се случва с любовта, когато си на 70? Любов или навик е тогава? И спираме ли да се нуждаем от емоция на тази възраст? Ще видите 3 любовни истории на 3 удивителни семейства. Всички те с брак над 50 години. А мои гости ще бъдат 2 психолози-съпрузи – Стоян и Снежина Георгиеви. Те ще ни разкажат как се променя и как се запазва любовта с времето. Това е апартаментът днес. Това са Магдалина и Никола. Любовта им започва преди 57 години и продължава и до днес. Любовта трябва да се съхранява. Това са Роза и Марин. Тя е на 85, той е на 94, а бракът им продължава вече цели 55 години. Значи да знаете, жените обичат много целувки. И той непрекъснато целува. Чакай да кафе, мен не омръзнава, че тия целувки. Това са Емилия и Тодор. Те са заедно от 59 години. Има една песен: благодарен съм на съдбата, че все още лете, макар и на сън. Дълго летиме на сън. Заповядайте. Оказа се, че не си психолог, така ли? Заповядай ти да седнеш на белия стол, мъжът на черният. А каква е професията ти, Снежина? Аз съм счетоводител. Така, съвсем различна от психологията. Да, обаче ти си бил при мен, Стояне, гост. Говорили сме си за любовни истории, семейни истории. Вижте, днес имам и винце. Чудно червено винце, с което искам да ви изкуша, но имам и вода и сок, зависи какво искате. И в това студено време може малко винце. Може малко червено винце, нали? Стояне, ти искала ли? Също да. Добре, супер. Чудесно е виното, сега ще видите. Любовта. Така сме си казали, че правим седмица на любовните истории. Вашата любов как започна? Как се роди? Къде се срещнахте? Кой ще почне? Казайте. Казайте. Преди 10 години преди 15 почти ще станат. Почти 11 години. Както се познаваме. От кога се познавате? Да, повече време. Къде се срещнахте? Покрай ни дечица се запознахме. Служихме на едни дечица заедно. Какво значи служихме? Честно казано. Той е... Да, аз за дълги години бях в детско служение в протестантска църква и заедно се грижихме за децата и помагахме в така нареченото детско служение. Да? Така че там се запознахме и там се влюбихте. Да. Сега имате вече 3 дечица, на колко са? На 10, на 8, на 6 почти и на 3. Грижат ли се едно за друго? Занимавате се помежду си? Да, вече да. Доскоро въобще не си играеха заедно, защото бяха мънички. Искам така нашите зрители да си представят кои са хората, с които ще коментираме днес тези 3 любовни истории. 3 любовни истории на хора на години. Има ли възраст за любовта според вас? Аз не мисля, че има възраст. Разбира се, когато сме малко по-млади, тогава е по-различно. Разбира се, тогава са повече преживяванията и емоциите, нали? Но с времето това нещо може да придобие различни измерения и любовта да се чувства и преживява по различен начин. Но може също да е в зависимост от конкретния темперамент. Човек да я преживява много силно. Да, защото ние от това се страхуваме се, че когато изчезне страстта, един вид, тя любовта си е отишла. Отива ли си наистина, когато си отиде страстта, любовта, или просто е преминала в нещо друго? Аз мисля, че просто идва друг сезон, в който любовта започва да озрява, да бъде не точно като в началото, но... Имаш ли такива примери за любов в есента, любов в зимата? Родителите ти или близки твои? Абсолютно, да. Родителите са ми голям пример, тъй като се карат, пак се обичат. Аз съм виждала всякакви сцени вкъщи, но не са се разделили, продължават заедно и тази година ще направят златна сватба. Вашата връзка е съвсем
пресна, мога да кажа, в сравнение с връзките на нашите герои днес, които са на по 50, по 60 години брак. Вашите 10 години са една детска игра, се казва. Но все пак 10 години са си 10 години. Вие как поддържате любовта си? Имаме календар. Сега, това изглежда малко интересно, но смятаме, че ако си сложим среща в нашия календар и ни го правим вече за дълъг период от време, гледаме да поддържаме лична среща. Нещо, което, работейки с двойки за така дълъг период от време, установих, че много малко го правите и за мен беше изненада. Обясни за този календар, обясни ми. Не, просто това е така. Искам да кажа, че имаме седмична среща или 2 седмици, или гледаме да оставим децата среща на някой само друг. На вас двама. И само да се видим. Без деца. Сериозно? И сега си знаете за целия месец кога са ви срещите? Не точно, образно казано, не сме чак такива, нали? Я ми разкажи последната ви среща. Кога и къде беше? В Старбъкс, например. Той ми изненада с някои неща. Добре. Не искам да казвам всичко, нали, защото си за нас двамата по принцип. И какво? Тайна. Ма правите си среща, отивате отделно? Правим си среща, да. Само двамата? Си прекарахме страхотно, между другото. Сериозно? Да. И за какво си говорите, бе, хора? Хора, които 10 години са заедно. За всичко, каквото си иска. Нали не е само за децата? Не, абсолютно. Даже по-добре да не е. Макар че е трудно да изключим, честно казвам. Да, винаги да сте. В момента е трудно, защото сме в такъв напрегнат сезон, нали, с малки деца и... Да, но за любов говорите ли още? С цялото време? Да, сега се замислихме за седмицата на брака, за деня на влюбените. Да, да си правите някакви изненади, радости. Аз му казвам, помниш ли, имахме една тетрадка, в която записвахме, особено в началото. За тази тетрадка ще разкажете. Ще разказвате за тази тетрадка, но сега ви предлагам да изгледате първата история и първата двойка, с която ви срещаме днес. Гледайте ги. Всяка събота домът на семейство Антикаджиеви отеснява. Събират се цели 4 поколения – дъщерите, зетове, внуци, даже бременната внучка с удоволствие спазва традицията. А богатите трапези за пълния въздържател Никола Антикаджиев са нещо ежедневно. През ресторанта на Народния театър са минавали поколения артисти, писатели и спортисти. И всички са търсили компанията на управителя, защото той е най-верният, предан и обичан приятел. Обичан от Невена Коканова, Черкелов, Стефан Донаилов. А още по-обичан е в своето семейство. Магдалина на 77 години. Никола Антикаджиев на 18 ноември навърших 82 години. Запознахме се през 53-та година. Тя играеше в танцовата трупа на ансамбъла на Трудова повинност. Аз бех в хора като трудовак и 55-та година на 20 февруари се ожених. Баща я беше професор в една къща, точно тук, долу. Къщата беше 2 стаи, вестибюл и една кухничка толкова. Купонна система. И беха ги дали купони ТФР. Тежък физически труд. И с това бех купил един плат и си вземах костюма и с него служених. Тя беше с една червена рокля. Не бях в бяла рокля, защото нямаше пари. Нямаше тогава, нямаше бели рокли и така нататък. Тук има снимки. И не на ресторанта вкъщи. И оттам тръгнахме пеша, отидохме до черквата тук на Патриарх Евтимий, Свети Георги. И аз бех казал на майка ми да не казва на никой, защото трудовата работи вече, да зачихаме от 1 януари, ще му уволня. Тя отишла по македонския квартал там, тината, 500 души очакват. А аз се вода военен. И след 2 дена ме вика началника, командира там, полковник Златков. Ела тук бе, ти си се женил в черква, ти знаеш какво. Обаче политическия командир, който беше, много му обичаш. И влезна в теория и казва, какво се женил? Женил се човек, честито това, но и се разбира. Нищо не стана. От църквата вече вървиме и на Иречек, кръчма беше Иречек, срещаме един футболист от Славия. Майцата, прочутай майцата. Евтимов. Излиза от кръчмата с кана вино. Антика, ма какво бе? И да не сте служени, викаме да. И той лисна виното пред нас. Да ви върви.
Беше студено много, 20 февруари. 20 февруари. Да ви върви, вика. И после, като го се срещахме, се викаш: ако не бех си разсипал виното, нямаше така добре да си живеете. Вече живеехме горе на другата спирка. Купих един телевизор с големи и ми уреди на Калоянчев. Калоянчев ми уреди, защото директора на ЦУМ Симчо Лазаров живееше до тех. И той ми даде една бележка и купих един телевизор Аганьок. Две думи. Да. Той е много общителен, много бързо се сприятелява. Аз също съм много общителна, също бързо се сприятелявам и може би това ни сплотява. Не сме се разочаровали от приятели и никога. Ако ти дам сега едно тефтерче да видиш там, 1300 телефона има в тефтерчето. 1300! Хубав спомен ни остана 50 годишнината ни. Поканих аз тук Кивърк с Надето, Коля Настасов с жена и още едно семейство. Идват от вратата и Надето вика: на Нина букета никакъв подарък няма. След малко ми вика: Коля, донеси ми. Тя беше изключителен човек. Надежда Дженева. Изключителен, да знаеш. Винаги се смееше, винаги това. И викаше: той като се навръща, не му обръща внимание за Геворг. И вика: дай ми чантата. Да, аз чантата, тя вади един плик и вика: това е за вас. Това е един ваучер за екскурзия. Екскурзия, която ние осъществихме това беше на 20 февруари, от 21 до 28 май. Каква беше екскурзията? София, Венеция. Венеция, Монте Карло, Ница, Кан. И наскоро след това тя почина. След една година. Нямаше година. Това е един толкова забележителен спомен, толкова забележителен. Много. Ние нямаме нищо. Имаме този апартамент наследствено. 60 години трудността ще имаме. Нищо нямаме друго. Имаме деца много. 2 внучки, 2 внука. Един правнук и една правнучка. Всичко това ми е богатство. На твоята работа, като управител на заведение, имаше хора, които си направиха вили и коли си купиха. Той ми казваше: имаш ли ядене на масата? Облечена ли си? Аз искам да спа спокойно. Не сме ламтели да трупаме имущество и така нататък. Любовта трябва да бъде с голямо уважение. Има ли уважение взаимно? Има любов. Нема ли? Нема взаимно. Винаги ще се спречкаш за нещо, винаги ще... Даже тя по някой път казва: Вере, виж го бе, аз му говоря. Тя се бръсне, аз се бръсне, тя вика, и аз викам: да. Тя вика: стига с това, да, кажи не. Викам: не. И дъщеря ми се смее и вика: бе, ти 50 години не можа ли да му научиш характерата такова? Той е припрян, например, скорпион. За нещо си в момента може да викне, след 5 минути му минава. И аз се правя на сърдита. И той ме пита: ти, госпожа, как стана сутринта? Нямаме такива караници. Цена грижите, цена отношението, цена... Готвенето ми цена. Готвенето, тя го научила от баба си, нали? Тя готви превъзходно. Грижите за децата. Никога не ми е правил въпрос. Ако взема днес заплата и утре му кажа: искам 5 лева да си купа, той никога не е казал: ти нали взе вчера заплата. Такива разговори не е имало изобщо. Не е имало. Те малките ги отварят. Те са любопитни децата. Ай! Я влез и седни тук, ама да мълчиш. Влез и седни, влез! Къде те първо мечти ние сега на тази възраст? Мечтите са ми децата. Мечтите вече да ни са здрави и здрави децата, да са добре. А имам си мечта. Единият внук, който е кръстен на него, към Ники, да дочакам да те изпрата войник. Не отиде войник, отложиха го по здравословни причини. После почнах да казвам малкия Александър, който сега е на 20 години. Който е студент сега Александър отиде и там войник лъка, а сега казвам Константин, правнука, който е първи клас ученик, дано да го видя абитуриент. Такива обикновени човешки желания си имам. То означава предимно уважение. Любовта трябва да се съхранява с
отношения, с разбиране. Ако нещо ти не докривело, ако можеш да го премълчи, то ще мине, за да остане любовта. А ако за най-малкото нещо ти е докривело и почваш да протестираш, тя и любовта ще си отиде. Страхотна история. Супер, Симпатични ли са ви Супер. тези хора? Готини се, да. Аз ги познавам от дете. Така е. Това е един от най-близките приятели на баща ми. Това е човек, който е бил близък до всички актьори, до Калоянчев, да говори за тях, за Невена Коканова, Стефан Данаилов сега. Продължава си приятелството с него. Това е човек с огромно сърце. Но все пак ресторантьор. Да, един мъж сред толкова актриси, толкова ухажван, толкова обичан, как е запазил толкова силен брак? Какви са тайните на това да запазиш брак? Те прекараха доста време в това да споделят тайните въобще на този успешен брак, но мен ми направи нещо впечатление, че той е несъвършен. Като всеки един брак, той си има своите низове, спадове, височини и така нататък, но не е съвършен по начина, по който ние понякога си го представяме за перфектния брак, в който двама души се разбират идеално, нямат конфликти, нямат сблъсъци, де факто... Няма ли такива връзки? Сигурно ще се очудиш, Марта, че повечето от тези двойки, в които няма сблъсъци, с по-висок риск от развод. Защо? Я го обясни това. Поради факта, че много често партньорите задържат неща в себе си и остават несподелени, докато тук виждаме в тази история, че човека избухва си, казва си каквото има, минава за 5 минути. Чакай, ако избухваш често, чакай сега, ако често избухваш... Но жена му каза, че това не става по някакъв супер нападателен, агресивен начин. Човека просто си го казва за малко и после му минава и тя си го познава и явно това им помага по някакъв начин да... Виж сега, това не е ли обаче мъжко разсъждение? Снежина, ти съгласна ли си с една такава теория? Да, като цяло да. Смисъл... Добре е да има бушони да изхвърчат искри. Да не ги задържаш, защото става още по-лошо, ако ги задържаш. Това ме успокоява, защото аз съм кома на мои приятели, които така малко се поскарват. Значи да съм спокойна, тая връзка ще просъществува, когато се караме. А някой казва, щом се карат, още значи се обичат. Има две крайности. Едната е наистина да прекалят с нападенията и да станат, вече да стигнат до агресия, дали ще е вербална, дали ще е физическа, нали? Mm-hmm. Но другата крайност е въобще да не се говори за проблемите и за конфликтите, което е не по-малко нездравословно. Така че трябва да се намери този баланс. От една страна да знаеш как да кажеш, да изразиш чувствата си и да го комуникираш по адекватен начин, така че човек да те разбере от среща и да намериш разбиране от негова страна. Той каза нещо, което аз от дете съм чувала, че брака се дължи на уважение, нали? Трябва да уважаваш другия. Само, че много често ние се разочароваме от човека до нас. И тогава как така ти... Какво значи да го уважаваш? Да го уважаваш, пък да не го обичаш. Дай да видим. Мъжът ти, да речем, си губи работата, не носи пари. Нали? За кое да го уважаваш в този момент, Дай да видим моментите, в които спираме да уважаваме други. Кога са тези моменти? Когато ни излъже, когато ни предаде. Другия отсреща. Как се поддържа уважението? Мисля, че е въпрос на решение преди всичко. Отношение. Тя каза, любовта е отношение. Да. Жената накрая. Добре, това каза тя. Обаче дай пак за уважението. Как се поддържа? Ти казваш, това е решение. Аз решавам, че ще го уважавам, а той губи всячески моите... Което не означава обаче да се превърнеш в парцал и да търпиш всеки път, когато това се случи. Смятам, че ако един мъж изгуби работата си на период, повечето мъже се чувстват много зле за това. И биха намерили разбиране и състрадание от страна на съпругите си. Това е страхотно, нали? Обаче, ако той период продължи с месец, 2-3, човек каза, че му хареса някой да го отглежда. Нали? Защото има и такива ситуации. Има. Вече смятам, че съпругата е добре да говори и да постави граници. Изрази чувствата точно.
Да постави граници. Да, и ти понеже спомена за агресията, за насилието, пак битува такова твърдение, че викаш, щом те бие, значи те обича. Погрешно е за мен това. Има много жени, които седат и търпят това. Вика, той, защото ме ревнува, вика, той затова ме бие. Аз съм имал няколко случая, в които съм се опитвал дори да помогна жени в подобна ситуация, да им помогна стъпка по стъпка да поставят границите. И дори съм казвала... помогни ми на мен, аз съм този човек. Помогни ми. Първото нещо, което мисля, че е важно да направиш... Той ме удари. Какво ми казваш? Смятам, че ако това се е случило, може би трябва веднага или в следващите няколко дни да помислиш за място, където можеш да се изнесеш и където ще бъдеш сигурна. Сега има и жени, които са по-силнички. Аз познавам и такива, които те знаят отвръщат да ударят граници по другия начин. Но не говорим за тия случаи. Говорим за случаи, в които жената е наистина потърпевша и обикновено аз лично ги съветвам да потърсят начин за изнасяне възможно най-скоро, да намерят сигурно място, след което, без да се развеждат, разбира се, но да се обадят на съпруга си и след това да започне този процес на примиряване, включително ако има деца, да вземе и децата също. Да. И да започне да се говори така, да се търси медиация, някой, който ще е трета страна и би се намесил взаимоотношението. И ако човека в крайна сметка обаче прояви воля, съжали за случилото, се помоли за прошка, най-нормалното нещо е да се търси спасяване на брака. Ако обаче той продължава да се държи по този начин, естествено е, че трябва да късаме. Трябва да се придвижим. Добре, с още такива съвети ще продължим. А сега вижте историята на следващата наша двойка. Ще я гледаме и с вас и ще я коментираме. Супер. Роза и Марин са семейство от 55 години. Той е бивш военен, преживял войни, затвор по политически причини и доста битки. Но е спечелил най-важната битка – тази за сърцето на Роза. Те са двама души, разбрали, че любовта е много повече от бурни страсти и младежки вълнения. За Роза и Марин любовта е съратничество и дружба. Казвам съм Марин Петков Шидеров. Родом съм от село Старо село, Сливенско. А мадамата е от село Говежда, Михайловградско. Аз се казвам Роза Йоцова Шидерова. Запознахме се, аз като се върнах от Москва, дойдох тук и случайно се запознах с него. Един приятел наш ме запозна. Аз бях вече на 29 години, той беше на 38, така че да не се притесняват момчетата и момичетата, че и без това имаме си синове, и внуци и така нататък. Наваксахме всичко. И се запознахме по много интересен начин. Единият негов приятел, дето работят във военните, иска да ме запознае и казва, аз ще те запозная с един много интересен само за тебе. И аз си викам, добре, много не ми харесваш от начало, защото аз нещо се харесвах по-високи, по-така, нали, където съм ходила с някой. Обаче той се оказа много културна личност. И той човек ме привлече. И излязах, аз видях така погледах, като всеки човек, от краката до главата. И обратното. Викам, така дебеличка била е. И 2-3 пъти се срещнахме и най-после викам, аз вече годините префърлям, не мога тая да я изпускам. И предложих, и тя пък излезе добра, съгласи се. Той е много голем шегаджия. Той всичко го обръща в шега. И всичко, което се правеше в къщи, толкова смешно ставаше и толкова така весело ти ставаше. Родихме си единия син. Той каза, че ще го кръстиме Мао на Мао Цедун. Сега аз какво? Аз не мога да му противореча. Нали, защото така да ти кажа, нали, не съм се женила, не знам какво е, не знам що е. Той каза това. Другите ми казват, защо? Именно такова име. Ами викам, то мъжа ми иска това и това се съгласих. Второто се роди Хоши, на Хоши Мин го кръстихме. Сега, ние сме имали, разбира се, много така дразги, защото и двамата сме позавършили някакви образования и се считаме, че сме нещо повече от другия. И всеки иска да командва вкъщи и започна и той, и аз и така, и се поспречвахме. Аз съм, както ви казах, селенче. Въобще морала беше на висота. Питаме, ще имаме ли деца, ще имаме добре. И обеща 4 деца. Аз занеса една саксия с 4 хризантеми. И викам, колкото цвете са, толкова с деца трябва да имаме.
Аз с една морала на човек. Има ли морал, е човек. Няма ли морал, не е човек. Той е рак. Той е зодия рак. Те са малко две назад, една напред. Значи трябва много голема тактика. И аз вече почнах от Сокроце с облаго. Аз искам той да има самочувствие като мъж. Нали, да му давам всеки ден по 5 лева и по 2, по 3 лева и да се чувства той така, нали, изолиран и срамежлив от неговите приятели, като се почерпат нещо. Струва ми се, че трябваше и много компромиси да се правят. И то компромиси така доста да се помисли човек. Даже с мама много съм си споделяла. Мама също имаше дълголетие с баща ми. И тя винаги ми съветваше какво да направя, как да постъпя, защото аз бях млада. Има и нещо друго, че той до сега, 94, обаче той си има мъжкото достоинство, си му е на такова, на ниво. То, например, ние не минаваме вечер без секс. Не минаваме, значи той не може. Аз, например, му казвам, нема, ще издържим, бекме се на такова. Направили програма среда и неделя. Само тогава. Той не може да издържи. Жена страна ми, айде. Бе, чакай, бе. То не става така сега. Ти на колко си години, бе? Виж, на колко си. Хората ще ти се смеят. Аз ходих при докторите, съветвах се. Вижте, хора, помогнете ми. Казва, това е ген. Това е ген и то на 1000 души един мъж. Носта се засука, зажгва кълпак, излиза на улицата. И тук само като ме види, вика, жена, готов съм. Чакай, бе! Вика, ти на тия години. Не ти ли е неудобно малко, викам от хората? Чакай, бе! Какво имам аз първо? Виж ми лицето, виж ми другото. Аз съм баба, аз съм стара баба, аз не съм вече. Ама той каза, не, ти така ме вдъхновяваш. С какво го вдъхновявам? Хайде, бе, стига се фаляла, бе. Сърцето му как е? Животът е много сложен и трябва двамата некак си сами да си решават неща, как ще излизат от положение. Ко да ви кажа? Друга. Чакай, Минчо, още една. Ко да ви кажа? Ти ще чакаш. Чакай, още една. Чакай, ти ще чакаш. Добре, той да не го забрави. Значи... Много е по реда. Поредено много и това е също хубаво. Креватите той заотстеля, той всичко, изступва и така нататък. Изобщо неща, които така облагородяват някак си тая връзка. Сестра кани брата на вечера. Айде, брато, да вечераме. Той се страхува, че скоро няма да може. Страхува се. И така гледам го как, вижка, аз ако така, ти ще тръкнеш ли из улицата да търсиш? Той смята, че аз съм като тебе, ще търся такова, еди какво си. Така че много е ревнив, до сега е ревнив. Аз и не си признава човек, това. аз съм селен човек. Мене ме научиха как да действам, за да не ме ревнува. Трябва аз не да се противопоставям, а с неговите желания и такова да се приспособявам нещо, защото иначе не върви живота. Ако речеш така, два камъка остро не мелят. Дълга беше. Той много обича да се целува. Аз забравих това да ви кажа. Значи да знаете, жените обичат много целувки. И той непрекъснато целува. Чакай, викам, мен не омръзнава, че тия целувки. Той вика, не. За мен любовта е какво да ти кажа, то не се говори като любов, като млади години. Когато, например, аз съм ходила с него или вие сте ходили, тя е другата любов, тя е много силна оная любов. Любовта е много силна и не трае много тази любов. Тя някак се изветрява след, може 3 години, може 10 години, но малко така отслабва. Тогава вече друга връзка идва. Тогава морално се свързваш някак си с душата на човека. Жената пита мъжа си, мъже, какво ще кажеш, бе? Обичаш ли ме мене? Жена, обичам, но що поглеждаш чужите мъже? Жена, да ти кажа истината, едно копче да имаш на комшийката, 1000 правиш. Разбирате ли, че човешкото око не се насища? Да. Това е. И трябва ние да му станем регулатори. Ако казваме, че сме човеци. Пристъпвай да. Да не пристъпвай. Ти милион сияли звезд.
Достойните българи. Хората, които не попадат на първите страници, но правят най-важните новини. Вестник 24 часа и Българската национална телевизия ще ви срещнат с тях. Гледайте церемонията по официалното награждаване на 12 март от 18:30 само по БНТ 1. Изберете сериалите на БНТ 1. Мащабен бизнес, престъпления и любов, страх да обичаш. Най-интересното предстои. Взривоопасен екшън и изпепелена съвест. Код червено разказва историята на едно прераждане. Неочаквана среща с български звезди в една международна продукция по класиката на Пушкин. И неповторим финес, какъвто единствено Кенет Брана може да добави към мрачно-решителния образ на инспектор Валандер. Драма, екшън, литературна класика, криминални загадки. Само по БНТ 1. Това е апартамента. Днес говорим за това как да задържим любовта през годините и какво се случва с тази любов след дълъг брак. При мен тук са едно семейство, Стоян и Снежина Георгиеви. Стоян е психолог, така че искам първо ти да коментираш тази двойка, която изгледахме сега. Беше много яко. Ние спомня, просто се забавлявахме, докато гледам. Аз си казваме, че ако това не е в YouTube до няколко часа, ще... Лудост, нали? Не, това е фантастична двойка. Аз съм най-щастливият човек, че имаме тези герои. На какво се дължи този успешен брак според теб? Те си оказаха човека и до късна възраст си продължават и така нататък. За секса. Наистина ли е толкова важен за любовта? Снежи, кажи. Мисля, че е много важен. Да. Той отразява буквално връзката между двама души. Цялото състояние на връзката се отразява в секса, в крайна сметка. Целувките. Бабата каза, че е страшно важно. Роза каза, жените много обичат да бъдат добре целувани, да бъдат целувани. Има много семейства, които спират и забравят какво е това целувка. Аз гледам да се върна понякога, излизам от къщи и се усещам, че нещо сме влезли в рутината. И гледам да се връщам. На тръгване забравила да целуне жената и се връщаш, така ли? Тук е нещо най-добре да става този навик и се връщам понякога от... Или СМС-и получавам. Виж какво нещо. Аз мисля, че от тези хора страшно много можем да се учим. Бабата разправя как той се чувства вдъхновен от нея, че тя го вдъхновява. И вика, с какво го вдъхновявам? С какво може да вдъхновява една жена на 80 години мъжа си? Тя каза, че се е научила да радва мъжа си. Това много ми харесва. Но аз мисля, че тя държеше юздите на семейството. Тя го устрояваше. Тя държеше парите, сякаш. Да, така силна жена определено. Силна жена. По повод силните връзки, нещо друго ми направи впечатление, което искам да коментираш. Те са били срещнати, запознали са ги. Това е ПЗ, дет се казва, нали? Направили им среща. И така се оженили. Вярвате ли в това, че тези уговорените срещи правят стабилни бракове? Защото има и такава теория. По тяхното време със сигурност, защото доколкото си спомням аз, това е било практика, докато в днешно време по-скоро, не знам, брак има тенденцията да се отлага за по-късно. Някой казва, че съжителството е преобладаващо в България. Аз мисля, че това все още не е така в България. Мисля, че по-скоро брак се отлага доста даже за по-късно. Така че не знам точно специално за тия срещи.
Аз мисля, че все повече хора живеят в страхотна самота и че идва отново времето на тези срещи, помни ми думата. Наистина се надявам да си права. Да, аз мисля, че колелото се върти и че тази патриархалност, това, което ни звучи днес демоде, идва ден, в който отново ще е актуално. Сега ви предлагам да гледаме следващата история на следващата ни семейство Гърбови. Това са двама летци. Също с много интересна история, да я изгледаме. Емилия и Тодор Гърбови са семейство вече почти 60 години. И двамата са летци, а Емилия е първата жена в България, която е летяла на реактивен военен самолет. Тя казва, че всичко хубаво на този свят е синьо. Както е синьо небето, както са сини очите на моя съпруг. Казвам се Емилия Гърбова, родена съм 1932 година. Аз съм Тодор Йонков Гърбов, полковник от запаса. С него сме женени от 59 години. Бяхме на една маса, седнали последния курс и тя смучеше на бомбона. И аз вика, Емилия, дай ми на бомбона. Вика, нямам повече. Отхапи се от моята бомбона. И след като отхапах от бомбоната, това ми беше стръв. Станах за цял живот. Тя ми постави условие. Каза, моята цел е свободата и богатство децата. И действително с деца сме много богати. Имаме 6 внука. Имаме 4 правнука. Общо 10. Голямо богатство е това. Ние бяхме 10 души, 3 жени и 7 момчета. Бяхме определени за инструктори. И карахме инструкторски курс. Вече всички усещаха, че ние сме приятели. И когато на банкета, когато завършвахме, те започнаха да викат горчиво. И като се прибрахме на другия ден, приготвили един автобус и нас закараха в Плевен. Сключихме граждански брак и след това отиваме в една сладкарница и се почерпихме с буза и пасти. Той много искаше момче. Обаче и втората дъщеря се случи, не беше момче. И викам спокойно, той като дойде в родилния ден, бъди спокойно, ще родим и момче. Наши колежки, които се ожениха омъжиха за мъже, които не са летци, просто не успяха. 2 се ожениха за моряци. Нашата професия е такава, че не можеш ли да разбереш той, което чувства летеца, не става, не се получава. Моя самолет е точката на тройката. Тая. 30 години Народна република България. Ние обучавахме курсантите нощем. Сега няма такова нещо. Нощем да летят. Сложни условия. Бомби да хвърлят, ракети и така нататък. И той през цялото време ми беше началник. До дълги години аз не можех да му се обърна към лично име. Когато даже бяхме пенсионери, винаги ми е бил началник. И накрая завършихме, той беше началник на въздушно-стрелковата подготовка на военно-въздушното училище, аз на полка. Непрекъснато бяхме в конфликти, защото много пъти на полигона оставаха невзривени бомби. А пък сега, по-късно към поделенията имаше група, която обезврежда бомбите. Ние, ако имаше няколко бомби невзривени, трябваше да чакаме от Пловдив, примерно, група да дойде и той: ти ще лежиш в затвора, аз ще лежа в затвора, защо не оправите тия бомби? На тая тема сме се карали в къщи. И така малко по малко аз се скарах 11 години на реактивен самолет в Долна Митрополия. В началото на авиацията, когато усвоявахме нови самолети, всяка година имаше по 10 жертви лици. Професията на летеца е рискована. 78 година отиваме на летище Стръклево. Качваме се самолета някъде към 5-6 метра, силен гръм. Разтреси самолета, падна на полосата. При първия удар му се счупи носовото крило, направи един скок
150-200 метра. Наново падна наляво, щупи се левия колесник. Излязохме от самолета с соня летец, гори отзад. Това са ламарини от експлозията. Ами ние в много неща си допаднахме с него, защото заедно спортувахме, заедно плувахме и в щуротиите си приличахме. Той не обичаше да влиза в магазин. Това му беше дефект. Целият ми живот е бил на романтика. Бяхме се отдали на небето. Много хора и в Каменица са загивали и нашите деца бяха стресирани. Когато бръмчат самолетите денем и нощем, всички са щастливи, чакаме. Ние не лягахме, аз когато не летях, не лягахме да заспим, докато не се прибират мъжете. Млъкнат ли машините или някъде, или при нас е станало нещо. И децата ни се научиха да крият много от техните грешки, за да не се тревожим, когато летим. Скандали не сме имали време да има като млади, но сега вече се караме за селското стопанство. Кога да пръска, кога да не пръска. Сега иска да си ходи в той студеното, да ходи да реже лозята. Трябва да видите снимките колко е хубав бил като млад. И го търсих, аз бях по-ревно, но той ми имаше много голямо доверие. Примерно след нощни полети ние се редувахме кога да летя, аз кога, той много пъти, кога децата са малки или били болни. И ме докара някой до колега и примерно сама се лягам. Викам, попитай ме, кой ме е докарал, бе? Не. Мисля, че прекалено много се отдадахме на занаята си. И мисля, че аз съм виновна пред децата си. Някои си мислят, че жените летци само могат да летят. Аз на всичките си деца и на всички внуци мога да направя цяла изложба с свободни съчинения. И рокли, и поли, като бяха студентки и това. Синя, понеже на моя мъж очите му са сини. И аз всичко хубаво на този свят е синьо. Внуците са по-мили от собствените деца, а правнуците са по-мили от внуците. Има една песен, благодарен съм на съдбата, че все още летя, макар и на сън. Дълго летиме на сън. Това беше апартамента днес. Искахме да ви разкажем нашата тема как да задържим любовта през годините, през историите на 3 възрастни семейства. Благодаря много на Стоян и Снежина, които бяха гости в апартамента. И освен рецептите, които чухме от възрастните двойки, вие ни дадахте също една рецепта. През цялото време на този огромен диван, 3 метра, вие седяхте залепени един за друг. За мен това също е рецепта. На вас ви е хубаво един до друг и се чувствате добре заедно. Желая ви така да продължи любовта ви и здраве на децата ви. Благодаря. А вие ни пишете на адресите, които виждате, обаждате се на телефоните, които виждате. И ако имате интересни и хубави истории, познавате колоритни хора като героите ни днес, обаждайте ни се. Чао, чао, чао.